Добър вечер на 5 януари. Вие сте с централната емисия новини на телевизия Европа. Аз съм Ангел Бончев. Точно в 18.30 започваме с акцентите. Повдигнаха задочно обвинение на 56-годишния Росен Ангелов за шесторното убийство в Нови Искър. Издирването му продължава. Открит е неидентифициран труп на мъж в района, където се издирва убиецът от Нови Искър. Обилни снеговалежи блокираха десетки хиляди туристи и скиори в италианските и швейцарските Алпи. В река Искър край село Владо Тричков изплува труп на мъж с все още неустановена самоличност. Тялото е открито от полицейските екипи, които участват в издирването на Росен Ангелов, който е заподозрян за шесторното убийство в Нови Искър. От село Владо Тричков включваме репортера ни Анастасия Димитрова. С повече информация, Анастасия, здравей, чуваме те. Добър вечер, колеги. Всъщност това е цялата информация, с която разполагаме до сега. Намираме се близо до река Искър, край село Владо Тричков, където преди няколко часа, малко след 16 часа всъщност, беше открит трупът от тези хора, които са отговорни за търсенето на извършителя на шесторното убийство Росен Ангелов. Както знаете, по-рано днес категорично бе потвърдено, че той е извършителят на убийството. Към момента все още не е дадена информация за самоличност на мъжа, който е открит. Ясно е само, че тялото е силно разложено. То вече е извън реката. В момента полицаи оглеждат мястото, където е открито тялото и се очаква в най-скоро време да получим още подробности за самоличността на мъжа. Появиха се предположения, че това е самият Росен Ангелов, но такава информация до сега не е потвърдена. Това е всичко, с което разполагаме към момента. Благодарим ти, Анастасия, за това включване. Както и ти каза, има безспорни доказателства, че Росен Ангелов е извършителят на шесторното убийство в Нови Искър, включително и от ДНК анализи. Той е действал сам и не е имал съучастници. 56-годишният Ангелов бе привлечен задочно като обвиняем за убийството на повече от едно лице в условията на опасен рецидив. Министърът на вътрешните работи е свикал щаб за провеждане на мащабна операция по издирване на извършителя. Тази сутрин премиера Бойко Борисов е участвал в заседанието на националния щаб, който координира издирвателната акция. В нея са мобилизирали всички сили на МВР, спецчастите, отряд на жандармерията, мобилизирани са и сили на армията с тежка военна техника. Росен Ангелов е с повдигнати обвинения задочно за шесторното жестоко убийство в Нови Искър. След редица огледи, експертизи и ДНК анализи са събрани безспорни доказателства, че той е извършителят на престъплението, обявиха от прокуратурата. 56-годишният убиец е без документи, без собственост и има три присъди за лишаване от свобода. Първата е от 1984 година за кражба, а втората е от 1999 година за изнасилване. Последната присъда е от 2009 година и тя е за блудство с дете на 12 години в село Луково. Той е обявен за общодържавно издирване още на 8 септември 2009 година, тъй като се е укрил и присъдата му за блудство не е излежана. Деянието, за което сме го привлекли, е по член 116, алинея 1, точка 4, във връзка с член 115 и във връзка с член 29. Тоест убийство на повече от едно лице при условията на опасен рецидив. В настоящия момент мярка за него не е взета, тъй като, както ви казахме, още веднъж повтарям, е привлечен задочно. В момента, в който бъде установен, ще бъде определена и мярка за неотклонение. И огромен обем процесуално-следствени действия, които са извършени, доказва по абсолютно категоричен и несъмнен начин авторството на деянието. Извършител на деянието е Росен Желев Ангелов. Това се доказва включително с анализ на ДНК. Следи и веществени доказателства. 56-годишният извършител е действал сам. Потвърдено бе, че той е имал интимна връзка с една от жертвите, 44-годишната Кети Кюхова. По време на огледите на къщата, която е обитавал убиеца, са открити много веществени доказателства. По време на огледите в помещения, които той е обитавал, са открити допълнително
части от ръчни гранати, запалки за такива гранати, като също време има информация, че той е търсил да се снабди с дълго огнестрелно оръжие. Експертизите показват, че първата жертва в къщата на ужаса в Нови Искър е 44-годишната Кети Кюхова, след което тя е била преместена на мястото, на което бе открита в кладенец в гората над града. Смятаме, че последователността е следната. Първо е убита Кети, след това е убито семейството, хората, които са били в къщата, след което е взет автомобила на семейството. Кети най-вероятно е убита не там, където я намериха. Превозена е с автомобила, укрита е в този водоем, мисля, това е някакъв воден резервуар. Това е последователността, която ние смятаме, че са се случили нещата. Какво точно се е случило там, по какъв начин е протекло, са протекли събитията, но това, което имаме доказателства към момента е, че той е убил жертвите си една по една, като накрая се е качил да прочисти, образно казано, къщата и от евентуални други лица, намиращи се там. Очевидно, първоначално са убити Неделчо и Георги, както и бабата, които са намерени на първият етаж. Междувременно, вероятно, младите Нанси и приятелите са се качили на втория етаж и са се опитали да се скрият от извършителя. Той обаче се е качил, методично е претърсил всяко едно помещение, къртил е вратите с ритници, за да провери дали някой не се е скрил някъде и убил всички лица, находящи се в тази къща. По разпореждане на министър-председателят Бойко Борисов в издирването бяха включени абсолютно всички специализирани сили, както и екипи на армията. С мащабна полицейска акция продължава издирването на извършителя на шесторното убийство в Нови Искър, Росен Ангелов. Полицията и жандармерията за втори ден блокираха входовете на село Луково и района около него. Наш екип успя да влезе в двора на вилата, в която се укривал и 56-годишния мъж и видя мишените, по които се е упражнявал в стрелба. Оръжието на шесторното убийство все още не е открито. От полицията предупреждава, че Ангелов може да бъде въоръжен и опасен. Пред телевизия Европа кметът на село Луково разказа, че 56-годишният мъж е избягал от вилата малко преди полицията да стигне до нея. Хората в Нови Искър са шокирани от шесторното убийство. Медиите обявиха още в 9 и нещо и ме питаха, вярно ли в жандармерията търси престъпника, убиеца. Аз не можех да им кажа, въпреки че бех там, не казах нищо за това нещо, но този човек си е гледал телевизия и видял, че в Луково се прави операция. А той бил тук в Луково вчера? Тук е бил в Луково. Към 10 часа е напуснал сградата, в която се е намирал. Избяга човек. Надявам се, че бъде заловен. А вярно ли, че са открити и включени електроуреди във въпросните? Вярно е, да. Беше потопно. То работеха и компютъра включен, и електроуредите беха... Имаше радиатор включен. Беше отоплено помещението. Тоест, личи си, че е било обитавано минути по-рано? Имаше сварена, манджа си направил човека. Може би му прекъснахме обеда. Тук хората умират от страх. Убиеца, тежко въоръжен, минава през Балканите много добре. Си бил подготвен за да преминава да различни се разстояние, ние не можем да живеем тук вече. Той може би е минал от татъка, как е кладенчето за Луково, там има път. Защото аз познавам много добре пътя и закарава е там воровете, там има път за кладенчето и оттам може да е тръгнал пеш за Луково. Точно там връзката може, а пък може да и от тук минал по потеленото мосте. Централната емисия новини на телевизия Европа продължава. Ето какво още остава да видите до края. Правозащитни организации протестираха срещу посещението на Ердоган в Париж. Поскъпването на петрола заради иранската криза ще има малък ефект върху цените на горивата, според експерти.
България и Ирландия ще се сътрудничат за интеграцията на Западните Балкани в Европейския съюз. Това стана ясно след среща между премиера Бойко Борисов и ирландския му колега Лео Вараткар, който бе на посещение у нас. Това е първата визита на ирландски премиер в България от 13 години насам. Вараткар даде висока оценка на приоритетите, които страната ни си е поставила по време на председателството на Съвета на Европейския съюз и подчерта, че Ирландия ще приветства влизането на България в еврозоната. Министър-председателят Бойко Борисов прие на среща в Министерския съвет премиера на Ирландия Лео Вараткар. Двамата обсъдиха бъдещето на Европейския съюз след Брекзит, българското председателство на Съвета на Европейския съюз и развитието на двустранните икономически отношения. Борисов подчерта задачата на България да способства за интегрирането на Западните Балкани в общността и да обедини лидерите на Съюза за стабилна и защитена Европа. Всеки един премиер, канцлер, президент, който участва на съвета ни, е изключително важен, когато поставяме темата за Западните Балкани. И на тези срещи това, че ние съумяваме да ги убедиме колко е важно да работиме за придвижването напред на Западните Балкани, особено в инфраструктурните проекти, кохезията, присъединяването, конкурентно способността. Всеки един премиер, който застава на наша страна, е една голяма помощ. И разбира се, пък те очакват от нас да се направи така, че Брекзита да даде възможност, виждате, на гражданите, които населяват острова, да го минеме и този, и това тежко изпитание по-добре за тях. Имаме на своя страна по време на председателството Ирландия като един наш добър приятел и съмишленик, защото едно ни обединява, ние сме за максимално стабилна, единна, цялостна, силна Европа. От своя страна, министър-председателят на Ирландия подчерта, че за първи път от 13 години насам премиер на страната му посещава България. Той оцени високо приоритетите, които страната ни си е поставила за европредседателството и гарантира, че страната му ще работи заедно с нашата за просперитета и сигурността на Европа, както и за интеграцията на Западните Балкани. Има много големи отговорности, които поемате, и имаме увереност, че ще се справите с тях, че ще свършите много добре работата по европредседателството под лидерството на господин Бойко Борисов. От вас очакваме да повлияете на дневния ред на Европа. Говорихме и за Западните Балкани. За нас беше много интересно да чуем това, което господин Бойко Борисов сподели за тях. Винаги сме смятали, че Европейският съюз е не само икономически проект, но и свързва с мира и трябва да гарантираме просперитета и сигурността, демокрацията в региона. Поддържаме приемането на държавите от Западните Балкани в общността и искаме да им помогнем при кандидатстването. Ирландският премиер беше категоричен, че България трябва да се присъедини към еврозоната. Той подкрепи продължаването на кохезионната политика и след Брекзит. Бюджетът на Европейският съюз е важна тема. Смятаме, че трябва да бъде много добре финансиран и въпреки, че ние самите не се възползваме добре от структурните фондове, знаем, че те са много важни за вашата икономика и вие ги използвате по наистина много ползотворен начин. Три видеоклипа ще представят с картина и звука България по време на 6-месечното ни европредседателство. Единият представя страната ни с нейните природни красоти и история, вторият разказва за приоритетите по време на председателството на Съвета на Европейския съюз, а третият показва известните българи. А днес видеоклиповете бяха представени за първи път от министър Лиляна Павлова. България. Когато я срещнете за първи път, може да ви даде грешен сигнал. Помнете, тук не може да значи да. Не, че се опитва да ви обърка. Просто ви кани да я опознаете сами. Това е България. Такова е заглавието на един от официалните видеоклипове по повод председателството ни. В него в главната роля са актьорите Бойко Кръстанов и Лорина Камбурова. Това
това да участвам в този клип и да обиколя за 10 дни, да видя аз сама за себе си по различен начин моята държава и да я усетя, да видя едни места, които ние дълбоко познаваме, но по различен начин и да мога да го представя това на Европа, да го видят по най-красивия начин, това за мен е едно невероятно преживяване. Нашата цел е чрез този видеоклип да покажем България като скритото бижу на Европа. Три видеоклипа от по 3 минути ще разказват и показват България, докато председателстваме Съвета на Европейския съюз. Второто видео е за нашите приоритети. България ще търси баланс между различните гледни точки и интереси. Третият клип още не е готов, но той ще показва известните българи и техните постижения. Клиповете ще се завъртят за първи път на 12 януари, когато ще се проведе и първото пленарно заседание на Колежа на еврокомисарите с българското правителство в София. Точно за тогава са планирани обаче поредните протести за и против втори лифт на Банско. Протестите не ни притесняват до толкова, доколкото стига те да са в законно установения ред, да не са целенасочено избрани като дата, да не се търси провокация с цел опетняване името на България. Всеки има правото си да протестира, спазвайки закона. Официалното откриване на българското председателство на Съвета на Европейския съюз ще бъде на 11 януари вечерта в Народния театър Иван Вазов. Това е България. От света Франция и Турция ще засилят сътрудничеството си в областта на отбраната и сигурността. Това каза френският държавен глава Емануел Макрон след разговори в Париж с турския президент Реджеп Тайип Ердоган. Това е първата визита на Ердоган във Франция, откакто Макрон бе избран за президент. Двамата лидери подчертаха важността на общите усилия в борбата срещу тероризма и остатъците от радикалната ислямистка групировка Ислямска държава. Подписани бяха договори за сътрудничество между Франция и Турция в сферата на военната промишленост, като френско-италианският консорциум Евросам ще разработва нова ракетна система за нуждите на турската армия. Макрон акцентира, че от изключителна важност спазването на човешките права и свободите, визирайки арестите на журналисти и правозащитници в Турция. Правозащитни активисти и организацията Репортери без граници проведоха протестно шествие срещу визитата на Ердоган и се опитаха да стигнат до турското посолство в Париж, но бяха блокирани от полицията. Те издигнаха плакати с искания за освобождаването на журналистите Сахин Алпай, Денис Юджел, който е от смесен германско-турски произход, и разследващия репортер Ахмет Шък. Само Алпай е престоял в турски затвор повече от 500 дни. Съветът за сигурност на ООН ще се събере на извънредно заседание днес по искане на Съединените щати. Причината е протестите в Иран. Очаква се заседанието да започне в 22 часа българско време. От началото на демонстрациите, които започнаха на 28 декември, загинаха най-малко 22 души. В същото време стана ясно, че Съединените щати са наложили санкции срещу 5 ирански компании и 3 физически лица. Съединените щати въведоха санкции срещу 5 ирански организации, които са свързани с програмата за развитие на балистични ракети в страната. Санкциите замразяват всякаква собственост на фирмите в Съединените щати и забраняват на американци да работят с тях. Ограничения бяха наложени срещу 3 иранци заради връзките им с терористичните групировки Ал-Кайда на Арабския полуостров, Ал-Шабаб и Ал-Кайда в страните от Ислямския Магреб. Иран от своя страна отговори, че ядрената и програма е мирна и санкциите не са оправдани. Вашингтон твърди, че извършените тестове на балистични ракети от Иран миналата година нарушават резолюция 2231, която забранява подобни действия. Американският министър на финансите Стивън Мнучин свърза мярката на Вашингтон с антиправителствените протести в Иран, като подчерта, че Техеран би следвало да харчи повече средства за обществено благосъстояние, отколкото за разработването на забранени оръжия. В същото време иранската правозащитничка Ширин Ебади, носител на Нобеловата награда за мира за 2003 година, призова Съединените щати и международната общност да подкрепят протестите в Иран с политически санкции срещу режима. Едни икономически наказателни мерки ще навредят на населението, предупреди тя в интервю за Reuters. Ебади, която стана Нобелов лауреат заради дейността си при защитата на човешките права и демокрацията, заяви, че подкрепя протестите в Иран на 100% и призова сънародниците си да останат на улицата, протестира мирно. Хората трябва да спрат да плащат своите сметки за ток, вода и газ. Те не трябва да плащат данъците си. Трябва да изтеглят и своите пари от банките.
Ебади, която живее в изгнание в Лондон, е убедена, че това не е крат на протестите. Хората все още са по улиците, дори и да си отидат от дома, гневът им ще се запази, категорична е тя. Това, което се случва в Иран, е персийският вариант на арабската пролет, заяви в сутрешния блок на телевизия Европа Милен Керемечиев, бивш заместник министър на външните работи. Според него ситуацията в Иран е непредсказуема, възможно е да се стигне до гражданска война. Протестите в Иран започнаха с определени социално-икономически искания, но след това се разраснаха и промениха фокуса си към политически. Това каза в студиото на Европа сутрин дипломатът и бивш заместник министър на външните работи Милен Керемечиев. Според него случващото се в Иран наподобява арабската пролет, тъй като протестите и безредиците в страната се подклаждат от външни фактори. Регионалните сблъсъци между Саудитска Арабия и Иран са, разбира се, подпомагани от Съединените щати. Всъщност промяната в президентската институция, промяната на президента Обама с президента Тръмп, завъртя на 180 градуса отношението на Съединените щати към Иран. Те продължават да смятат вече, започнаха да смятат Иран за основен враг на Съединените щати в региона. Саудитска Арабия и Иран, извинявайте, и Съединените щати имат пръст в ескалацията на конфликта в Иран в момента и протестите. И затова правя този паралел с Радка пролет, където отново имаше чужда намеса за наистина доескалиране и промяна на режима в съветните държави. Според Керемечиев, ситуацията в Иран е непредсказуема. Страната може да влезе дори в гражданска война. Републиканската гвардия стои, чака своите указания, а в един момент, ако наистина се види, че правителството няма ролята да се намеси силно, гвардията може да вземе в свои ръце ситуацията. Те наистина са железни умри. Те са много агресивни, много фанатична част на иранската армия и тук вече влизаме в тотална гражданска война. Конфликтът между Иран и Саудитска Арабия няма как да не даде отражение и върху България, смята дипломатът. Страната ни поддържа традиционно добри отношения с Иран, но през последните месеци направи стъпки към подобряване на контактите си с Саудитска Арабия, което според Керемечиев е правилна политика. А България има интерес, наистина, и премиера го каза, да има добри отношения и с двете държави, но съжаление в този момент това не е възможно. Откриването на посолство в Саудитска Арабия определено ще се възприеме негативно в Иран. Ние имаме отдавна дипломатически отношения и много добри и политически отношения с Иран, но отново ние ще въвеждаме баланс, който в момента изместваме центъра на тежестта към Саудитска Арабия и към регион, колкото към Иран. В момента ние просто поставяме тежест и на другата страна на везните и всъщност поставяме България в доста по-изгодна позиция в региона, която беше, да кажем, преди 5 или 9 години. Намесата на САЩ и Саудитска Арабия с помощта на Израел в региона ще се задълбочи, а в такава ситуация е трудно да се прогнозира как ще се развият събитията в Иран, е мнението на Милен Керемечиев. Цената на петрола достигна най-високите си нива от 2015 година насам заради кризата в Иран. Това несъмнено ще повлияе на цените на горивата у нас. Какво се случва, какво се очаква да е и поскъпването, вижте в следващия материал. Между 5 и 10% е възможно да поскъпнат горивата у нас през втората половина на 2018 година, прогнозират анализатори. Цената на петрола в началото на годината достигна 3-годишен връх заради кризата в Иран и политиката на ОПЕК за ограничаване на производството. Поскъпването на черното злато ще бъде компенсирано до известна степен от очакваното поевтиняване на долара. Трябва да имаме предвид, че и през годината е възможно да видим ново отслабване на долара. Това със сигурност ще компенсира в голяма степен, ако не изцяло, поскъпването на петрола през годината. Така че ефектът би трябвало да бъде малък. Смятам, че след август-септември и към края на годината това ще бъдат пиковите нива на горивата в България. Спрямо текущите нива може да видим около 5-10% поскъпване. Между 65 и 70 долара за барел ще варират цените на петрола през тази година при 68 долара за барел на 4 януари. Според анализаторите, допълнителен фактор за поскъпването на черното злато е растящото напрежение между Иран и Съединените щати. Това отразяват сега цените и очакванията на инвеститорите и на спекулантите, че е възможно отново да се стигне до голяма конфронтация между двете страни, до ново ембарго, ограничение на продажбите за Европа от Иран, което да
удари все пак в някаква степен предлагането на петрол и оттам да бъде със сигурност основа за по-високи цени. Аз не очаквам това да се случи първо, защото Индия и Китай ще продължат да купуват петрол от Иран, така че всяко едно намаление на добива ще бъде временно. В четвъртък цената на петрола сорт Brent достигна 68,23 долара за барел, като това е увеличение от 0,9%. Достигнати бяха и най-високите стойности от май 2015 година, когато се търгуваше за 68,27 долара. Американският петрол традиционно е на по-ниски цени. В четвъртък неговата цена се повиши до 62,21 долара за барел, като това е увеличение от 0,9%. Това не е всичко, което още акценти до края на централната емисия новини на телевизия Европа. Скулптура на Христо Ботев и специална пощенска карта бяха представени в музея на София по повод 170 години от рождението на революционера. Подробностите след малко в новините. Григор Димитров се класира за полуфиналите на турнира в Бризбейн. Обилни снеговалежи блокираха десетки хиляди туристи, скиори в италианските и швейцарските алпи. В курорта Червиния натрупалият сняг достигна 2 метра. Там в капан се намират около 10 000 души. Тежък снеговалеж блокира ски курортите Червиния и Аделбоден в италианските и швейцарските алпи. В Червиния около 10 000 туристи са в капан, като там има снежни преспи и навявания по 2 метра. Ски лифтовете са спрени, тъй като пистите са твърде опасни поради риск от лавини и дълбокия сняг. В Аделбоден армията чисти улиците и пистите след паднало свлачище. В много курорти е обявено четвърто ниво на опасност от лавини по 5 степен. Скала. Заради свлачището, блокирало пътя до Фрютиген, е възможно да бъдат отложени стартовете от Световната купа по ски за мъже в Аделбоден през този уикенд. В австрийската провинция Тирол рискът от лавини е висок и много пътища са блокирани. В Френските алпи ски пистите в много курорти са затворени. Зимната буря Елинор остави хиляди хора без ток, блокира автомобилния и въздушния трафик в много части на Франция. Заради бурята трима души загинаха във Френските алпи. Тежко и осложнена остава обстановката и в източните части на Съединените щати, които бяха обхванати от невиждана зимна буря. Стихията съчетана с силен вятър и валежи причини смъртта на 17 души и обърка въздушния транспорт. Външното ни министерство призова българите, живеещи или пътуващи до там, да бъдат крайно внимателни. Метеорологичен феномен, наричан бомбен циклон, върхлетя източната част на Съединените щати, причини транспортен хаос и отне живота на 17 души. Известно е, че 3 от жертвите са от Тексас, 2 от Северна Каролина. Над 4000 полета са били отменени. В Бостън има около 45 см сняг, като синоптиците очакват най-низките температури от 1921 година насам. 100 000 домакинства са на тъмно заради лошото време в североизточната част на страната. Училищата са за отворени в Нью-Йорк, Филаделфия, Бостън, Северна и Южна Каролина, Мериленд и Вирджиния. В голямата ябълка е обявено извънредно положение. Знам, че нюйоркчани сме непобедими, нищо няма да ни спре да си вършим работата. Разбирам това, но бях по повечето от пътищата и мога да ви кажа, че е много лошо и опасно, а предвижването бавно. Дори непобедими нюйоркчани, бъдете внимателни. Ако не се налага наистина, не е момент за шофиране. На пътя на бурята са 60 милиона души. Издадени са предупреждения за щатите от Мейн до части на Джорджия. Крайбрежни наводнения вече има в някои райони на страната. Прогнозите за времето предупреждават, че може да са необходими дни, за да може водата да се отече обратно в океана. Силата на вятъра по крайбрежието на североизточните части на Съединените щати достига скорост от 95 км в час. ЖП транспортът работи в нормален график, междуградските автобуси обаче са спрени. Бурята ще продължи в източните части и през уикенда. Очаква се и тогава да бъдат регистрирани най-ниските температури в историята на Съединените щати. Пакистан остава без финансова помощ на Съединените щати в областта на сигурността. Размерът на замразените суми все още не е ясен. Причината за решението се корени в недостатъчната борба според Вашингтон на властите в Исламабад срещу тероризма в страната.
Правителството на Съединените щати премахва почти цялата си финансова помощ за Пакистан в областта на сигурността. Причината е невъзможността на властите в Исламабад да се справят с терористичните организации в страната. Помощта ще бъде отблокирана, когато пакистанските власти предприемат решителни действия срещу афганистанските талибани и мрежата Хакани, обяви говорителят на Държавния департамент Хедър Наурат. Двете групировки отдавна използват убежища в Пакистан, за да извършват атаки в съседен Афганистан, при някои от които бяха убити и американски военнослужещи. Това не трябва да е изненада за Пакистан, защото президента Рекс Тилърсън и секретарят Матис разговаряха с пакистанските служители и ги предупредиха, че Пакистан не е направил достатъчно, за да се справи с терористичните групировки, опериращи в страната. Казахме в серия от разговори, че трябва да се предприемат по-решителни действия в тази посока. Парите не се ограничават завинаги, ако властите покажат решимост, ще бъдат предприети съответните мерки. Размерът на замразената сума не стана известен, но наказателната мярка идва в добавка към вече спряната американска военна помощ за Пакистан от 255 милиона долара. Източници, пожелали анонимност, казват, че същата сума ще бъде спряна, но това не е официално. По-рано тази седмица президентът Тръмп обвини в Твитър Пакистан, че лъжа Съединените щати, само получава помощи в размер на милиарди долари, същевременно дава убежище на терористи. Решението отразява и недоволството на Съединените щати от факта, че Пакистан, който на теория е техен съюзник в борбата срещу тероризма, не полага достатъчно усилия в борбата с него. Ислямска държава пое отговорност за самоубийства на атентат с нощи в Кабул. При него загинаха 11 души, 25 бяха ранени. Извършителят се е самовзривил близо до членове на силите за сигурност, които провеждали операция срещу дилъри на дрога и алкохол. Мястото е в близост до американското посолство в афганистанската столица. Това е поредния подобен кървав акт на насилие в града през последните месеци. Северна Корея е приела предложението за преговори на високо равнище с Южна Корея другата седмица. Последната среща между представителите на двете държави беше преди 2 години в края на 2015 година. Северна Корея прие предложението за преговори на високо равнище с Южна Корея във вторник следващата седмица. На 2 януари Сеул предложи на Пхеня среща на високо равнище в граничното селище Панмунджом, за да се обсъди участието на севернокорейските спортисти в зимните олимпийски игри в южнокорейският курорт Пьончан другия месец. Обект на разговори ще бъдат и други въпроси от взаимен интерес за подобряване на двустранните отношения. Ден по-късно Северна Корея възстанови и горещата линия в демилитаризираната зона на полуострова. Сега затворената комунистическа страна е изпратила послание, в което казва, че приема предложенията на юга за преговори във вторник. Преговорите ще са първите на високо ниво от края на 2015, като все още не е ясно кой ще се включи в тях. Президента на Южна Корея Мун Джаин каза по-рано, че зимните олимпийски игри са революционна възможност за подобряване на отношенията между Кореите, които все още технически са във война. Стъпките за затопляне на отношенията бяха предприети след период на повишено напрежение заради амбициите на Севера да развива своята ядрена и ракетна програма. Японският министър на отбраната Ицинори Онодера заяви, че страната му ще остане бдителна, като допълни, че Пхеньян преминава през фази на явен диалог и през такива на провокация, но ще продължи оръжейната си програма. Ориол Жункерас остава в затвора, това реши Върховния съд на Испания, който отхвърли жалбата на бившия вицепремиер на Каталуния срещу задържането му. Съдиите прецениха, че има опасност Жункерас да извърши ново престъпление, защото нямало знаци, че се отказал от сепаратистските си идеи. Испанският върховен съд отсъди, че бившия вицепремиер на Каталуния Ориол Жункерас остава в ареста, където се намира вече повече от 2 месеца, заради ролята си в едностранното обявяване на независимостта на областта. В мотивите съдиите посочват, че има опасност Жункерас да извърши ново престъпление, ако бъде освободен, защото няма признаци, че се е отказал от следвания досега път. Бившият заместник ръководител на Женералитата, каталунското правителство, е в ареста по обвинения в бунт, опит за отделяне на Каталуния от Испания и злоупотреба с обществени фондове. Решението на Испанския върховен съд ще му попречи да положи клетва като депутат на първото заседание на новия каталунски парламент на 17 януари. Жункерас е един от осмината депутати от сепаратистските партии, които няма да могат да положат клетва в новия парламент. 3 са в затвора, а 5 са в изгнание в Брюксел. Той е председател на каталунската републиканска левица, класирала се на 3-то място на регионалните избори.
Поне шестима от 8-мата депутати ще трябва да решат как да осигурят на сепаратистските партии необходимото им мнозинство от 68 гласа в регионалния парламент. Една от възможностите е, ако останат в затвора или в изгнание, да отстъпят мястото си в парламента на следващия кандидат от партийната листа на изборите. Доналд Тръмп и адвокатите му се опитаха да спрат скандалната книга, посветена на президента и администрацията му, но получиха точно обратния ефект. Изданието вече е на пазара и може да се определи като сензация. Книгата със скандални факти за Доналд Тръмп, огън и ярост в Белия дом на Тръмп на журналиста Майкъл Улф излезе на пазара и предизвика истински фурор. Изданието се появява на пазара 4 дни по-рано от предвиденото, с което интересът към него се повиши още повече. Опашки невиждани отпускането в продажба на Хари Потър се извиха във Вашингтон. Адвокатите на американския президент опитаха да спрат излизането на книгата на пазара, защото според тях тя съдържа неверни твърдения. Тръмп дори нарече книгата пълно с лъжи и съдържаща неверни обвинения към администрацията му. Книгата на журналиста Майкъл Улф «Огън и ярост» цитира бившият му съветник Стив Банън, който описва срещата между група руснаци, на която присъства и синът на президента и която Банън описва като предателство. В изданието, основано на 200 интервюта с Тръмп и хората му от Белия дом, се казва още, че президентът и екипа му са били изненадани от победата на изборите през 2016 и по-скоро са смятали участието като трамплин в кариерата на милиардера. Според автора на книгата, настоящата първа дама Мелания Тръмп е била ужасена и избухнала в сълзи от победата на съпруга. Друг сензационен акцент, който Таймс вади от книгата, е свързан с Иванка Тръмп. Оказва се, че дъщерята на президента и зет му Джаред Кушнер са били сключили сделка, кой от тях един ден да се кандидатира за президент. Иванка е хранила надежди първата жена президент на Съединените щати да е не Хилари Клинтон, а тя. В четвъртък, в разгара на скандала, пък Белия дом официално обяви, че забранява използването на лични електронни устройства, включително смартфони в западното крило на сградата от съображение за сигурност. На вечерието на 170-та годишна от рождението на Христо Ботев в музея на София беше представена и валидирана пощенска марка с лика на революционера. Художник на проекта е Стоян Дечев. Открита също така беше и скулптура на Ботев. Тя ще се съхранява в музея на София. На церемонията присъстваха столичният кмет Йорданка Фандъкова и министъра на транспорта Ивайло Московски. Радвам се, че се събрахме днес в навечерието на отбелязването на 170-та годишнина от рождението на Христо Ботев. Наш дълг е да пазим паметта на Ботев, както и неговите завети. Наричаме Ботев гениален поет и велик революционер. Това, което написа Ботев, той го живя, като избра да се бори за свободата на България. Това е избора на свободния по дух и мисъл човек, който написа «Истината е свята, свободата е мила» и остана в вечността, в списъка на нашите национални герои, пред които се прекланяме и днес. По-важно е, че се намираме все пак в 6 месеца, които ще председателстваме Европейския съюз и бихме могли да използваме този тип формати, да предадем тези истински послания, които са залегнали в ценностната система на българите, да предадем тези послания и на останалите народности и общества в Европейския съюз. За финал спорт Григор Димитров направи важна крачка към защитата на титлата си от Бризбейн, след като българинът спечели срещу британеца Кайл Едмънд с 6-3, 6-7, 6-4 и си гарантира участие на полуфиналите в турнира. На място на финала в българинът ще играе срещу австралиеца Ник Кириос. Григор Димитров се класира на полуфиналите на тенис турнира в Бризбейн, където продължава да защитава титлата си от миналата година. Григор записа втора трудна победа. След измъчен и успех над австралиеца Джон Милман, сега хасковлията се наложи с 6-3, 6-7 и 6-4 над британеца Кайл Едмънд. В края помогна и контузия на съперника, при която Димитров реагира джентълменски, прескочи мрежата и се втурна да помага на Едмънд. На полуфинал Григор Димитров ще се изправи срещу представителя на домакините Ник Кириос, който по-рано се наложи над Александър Дългополов.
Срещата започна изключително равностойно. Двамата тенисисти печелиха своите подавания. Това продължи до 4 на 3 в полза на Григор Димитров, когато българинът успя да пробие сервиза на британски съперник и спечели с 6 на 3. По подобие на първата част и втория сет беше много равностоен. Двамата тенисисти печелиха своите подавания. Така се стигна до тайбрек. В него Едмонд направи два мини пробива, които му донесеха спечелването на тайбрека с 7 на 3 точки и сета с 7 на 6. Третия сет започна добре за Димитров, който взе лесно първия си сервис гейм, но британецът също нямаше проблеми. В първата точка при 4 на 4 Едмонд падна лошо, получавайки травма в глезена, която първоначално изглеждаше сериозна. Втората ракета на Великобритания логично взе медицински тайм-аут, след като преди това първият, който се притече на помощ, беше съперникът му Димитров. Британецът се върна на корта, но Григор проби в 10-я гейм и спечели среща след близо 2 часа и половина на корта. Двубоят между Димитров и Кириус по програма е след 6 часа българско време в събота. Сега програмата на телевизия Европа продължава с прогнозата за времето. Аз ви желая приятна петъчна вечер.